Аз съм Цветан Георгиев Сомлев, четвърти курс от Технически университет Габрово, със специалност компютърни технологии в машиностроенето. Тук съм за да пожелая на университета още много години, в които те да продължават да обучават бъдещи инженери. Също така искам да им благодаря за всичките години, в които те са обучавали мене и да им пожелая честита годишнина. Казвам се Ева Тодорова от факултет Стопански и специално социални дейности трети курс. Честит празник на Технически университет Габрово. Пожелавам ви още много успехи, вдъхновение и устрем в науката и иновациите. Нека университетът не спира да бъде двигател на знанието и развитието. Аз съм Преслав Петков, втори курс софтуерно и компютърно инженерство. Искам да кажа честит юбилей на Технически университет Габрово и успех на всички мои колеги и всички бъдещи такива. Казвам се Анита Шопова и съм студентка в четвърти курс, специалност мехатроника в Техническият университет Габрово. Искам да поздравя университета по повод 60-та годишнина, като благодаря на всички преподаватели, които ни помагат в по-нататъчното ни образование и развитие, и да благодаря на всички студенти, които са решили да изберат университета. Аз съм Николай Маринов, студент, трети курс по електроенергетика и електрообзавеждане в Технически университет Габрово. Честит юбилей на нашия университет! Пожелавам му да продължава да развива хоризонтите на знанието, да вдъхновява нови поколения студенти и да бъде водещ лидер на развитието и иновациите. Аз съм Цветанка Петкова, втори курс, специалност компютърни системи и технологии. Нека това е само началото на нови върхове и постижения. Честит юбилей, Технически университет Габрово! Аз съм Николай Тодоров и съм втори курс индустриален мениджмънт. Пожелавам бъдещето развитие на университета и по-голяма заинтересованост към младите да учат висши учебни науки. Честит юбилей на Технически университет Габрово!